Над 10 000 души, повечето от които британци, заедно с български емигранти и гости на Англия, посетиха Лондонския фестивал на българската култура. Аз тази година нямах възможност да го посетя, но пък за сметка на това Даниел Ненчев беше там за закриването на фестивала. И кажи, какво видях? Какво да кажа? Видях голям и смислен фестивал, наистина, който променя някакви нагласи на британците спрямо нас. Обогатява ги, надявам се. Те разбират повече за нашата култура. Това ще видите в моя голям, надявам се, смислен репортаж. Вижте го сега. Какъв е образът на българите във Великобритания? Със сигурност, последните 2 месеца той беше променен за добро. Третото издание на Лондонския фестивал на българската култура в рамките на 2 месеца събра близо 10 000 посетители. Повечето от тях британци и чужденци, които живеят в Лондон. Те, заедно с български емигранти и гости на фестивала, имаха възможност да общуват отблизо с ярки примери на българската култура. Класическа музика, фолклор, поп и джаз музика, кино, театър, изложби, срещи и дискусии или общо 24 събития, повечето организирани и домакинствани от Българския културен институт в Лондон. Фестивалната програма намери място и на емблематични лондонски сцени като Клапъм Гранд, Кадоган Хол или пък Роял Колидж оф Мюзик. Концертът за откриването в Кадоган Хол с участието на номинираната за Грами композиторка Добринка Табакова и сопраното Ваня Ватралова-Станков беше дирижиран от маестро Мартин Пантелеев. Това събитие остава в историята с изключителното сътрудничество между Кралската лондонска филхармония и световния композитор и музикант Теодосий Спасов. Беше наистина изненада, взаимна изненада, защото много е приятно да чуеш как изпълняват българска, балканска музика хора от Западна Европа. Явно, че тези хора бяха работили вкъщи и си знаеха партиите и музиката ми прозвуча наистина прекрасно и бяхме като пакет всички заедно. Специалната вечер за закриването на фестивала, неговите двигатели Светла Дионисиева, директор на Българския културен институт в Лондон и основен организатор на фестивала, и съорганизатора Иво Станков, музикант и директор на Лондонския фестивал на българската култура, получиха юбилейни златни медали Борис Христов от Министерството на културата за своята изключителна работа. Културният институт работи все по-добре и българската общност изразява изключително положително отношение от работата му. В тази връзка самото присъствие на България и имиджът на България се повишава все повече в британската столица и в тази връзка това си е едно признание за работата и за приноса на госпожа Дионисиева като директор на института. В същата вечер бяха показани и дамски облекла на модната дизайнерка Мирела Братова и бутикови бижута на Мария Иванова. Финалното събитие от програмата на фестивала беше концерт на аудиовизуалния проект Балкански с Теодосий Спасов, Деси Добрева и със специалното участие на актрисата Бойко Велкова. Смисълът на този концерт е да станем общество, всички да усетим силата на нашите корени и да ходим малко по-изправени след този концерт, защото аз мисля, че всеки от нас има нужда точно от това. Това, което направихме заедно, всъщност са някои популярни, но и някои доста непопулярни песни, които хората няма откъде да чуят. Лично аз съм ходила и съм събирала тези фолклорни песни по места, по села и съм ги записала. Разни баби, жени са ми ги пяли, аз съм ги записала, след това ги предложих на 3 музиканти. Това е една игра, една импровизация на сърцето, на душата, на ритъма в кръвта ни, който все пак е български, и на мисълта като музиканти.
Впечатлиха ме дълбочината на техниката, чувството, с което свири този кавал. Веднъж един български музикант ми каза, че най-важното в музиката е връзката между ума и сърцето. Теодосия има на 100%. Това е финалът на серия от силни сериозни събития на високо ниво за представянето на българската култура в Лондон. Тази вечер беше изключително впечатляваща. Музиката, която идва от дълбините на българския фолклор, дори за хора, които знаят малко за България, е дълбоко вълнуваща. Очевидно, Българският културен институт в Лондон успява да заинтригува и да приобщи публиката тук с ценностите на българската култура. Беше прекрасно да чуят този нов фюжън българска етномузика с поп елементи. Този формат е абсолютно уникален и вярвам в бъдещето. Лондонският фестивал на българската култура се утвърди като едно от най-мащабните и смислени събития за популяризиране на българските артисти по света. Чрез българската култура фестивалът се яви като категоричен отговор на негативните внушения, свързани с емигрантите на острова по време на предизборната кампания за Европейския парламент. Културата, музиката, изкуството, това е инструмент за вдигане на бариери, за стопяване на ледове, за разрушаване на стени. И колкото повече уважаваме културата на другия, изкуството на другите, толкова повече света става по-близък един на друг, по-братски, по-истински, по-човешки.